Здравейте! Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора на 20 октомври с две теми в предаването днес. Първият ни гост е Петър Калчев, директор на Регионалния исторически музей в Стара Загора, по повод на едно уникално откритие от ранния неолит в село Маджерито. А във втората част на предаването ще ни гостува директорът на Второ основно училище Милена Желяскова по повод обновените интерактивни зали за компютърно обучение, които бяха представени вчера, заедно с открити уроци и с срещи с обществеността. Това обаче е малко след рекламите. Сега започваме. Добър ден на господин Петър Калчев. Добър ден на вашите зрители. Работите от разкопките, идвате от село Маджерито. А съвсем в работен вариант. Кажете ни първо какво открихте. Ами археологията е интересна наука, защото поднася факти, които не са били известни до тогава. Село Маджерито, точно на разклона между пътя за село Маджерито и Димитровград, има множество селища, които са разположени на десния бряг и на левия бряг на Берекетска река. Предполагам, зрителите знаят, че Стара Загора е регион с изключителна гъстота на населването. На тази Берекетска река се намира и най-голямата в Европа Берекетска могила. Между тези две селища има и видима връзка. При започването на проучванията ни очакахме да намерим едно ординарно селище с къщи, с други съоръжения, които са характерни за едно такова селище, но попаднахме на ритуална структура, която за сега е най-ранната ритуална структура, която е открита по нашите земи. Тя е датирана в началото на 6 хилядолетие преди Христа. Това, което е интересно, че селище се намира на юг от нея и тези хора, които са били основно земеделци и животновъдци, първите в Европа, които са произвеждали храната, която са консумирали, те са имали една много сложна митологична система, която е свързана с кръговрата в природата. Те много добре са познавали времената, кога трябва да засеят, кога трябва да приберат реколтата. И въобще това е една много сложна система от ритуали, които отразява техния мироглед, който може би за нас е малко чуж, малко непознат, но тези хора са имали съвсем, съвсем друго мислени. И те въобще не са били първобитни, както преди 20-на години се описаха в учебници по история. Това е било едно много високо развито общество, което на първо място е съхранявало природата. Много е пазило, много е внимавало с нея, защото те са разбирали, че без природата, без земята, която ги храни, без небето, от което идва дъжда, те са били подложени на грал на смърт и не са могли да съществуват. Това, което открихме, са така наречените вкопални ритуални структури. Тази е с доста големи размери, значи тя е дълга около 13-14 метра, е широка около 7-8 метра и там в нея, вероятно, преди да засеят зърното в земята, са идвали хората от селището, което се е намирало на това място. Те са извършвали ритуали, като са консумирали храна, палили са огън. Това са все символи, свързани с оплождането и раждането. Не случайно те са вкопавали в майката земя тези структури, тъй като това е символа на утробата. Те са знаели, че както детето се развива в утробата на майката, така и семената, които са поставени в майката земя, раждат и дават плод. Те са знаели, че колкото едно дете се износва в утробата на майка 9 месеца, толкова минава и от времето, когато се посява зърното и когато се прибира. И затова те са отдавали голямо значение на тези важни неща в живота им и затова са извършвали тези ритуали. Нали, палили са огън, консумирали са храна на животни, тъй като има множество кости на животни. Те са имали едно правило, че от частичното става цялото. Това е идеята за прераждането. Това те са натрошавали керамични съдови, с които са консумирали храната, с които са пиили вино и други напитки. И след това те са ги полагали, хвърли в тези ритуални структури. И това вероятно е ставало в продължение на много години, тъй като тя за сега ни още не е проучена напълно, но от 1,40-1,50 м, това е пълно с такива материали, които те са полагали в майката земя. Какво означава ритуални структури? Как точно изглеждат? Значи те изглеждат копани в земята
От какъв материал? Те са вкопани в материковия терен. И това е интересно, че той е много твърд. Много твърд е терена там. От една белезникава пръс с глина и с камъчета. Значи това са горе-долу, ако се представят в напречен разрез, те са солидно напречно сечение. Имат много интересни форми. Те не са абсолютно кръг, абсолютно прави, но те така вървят някои извити дъгообразно, други начупени дъгообразно. Вероятно това пак е било свързано с изискването на ритуала, който те са изпълнявали. И това, което е най-интересното, че те са имали култ към дома. За тях дома не е бил само място за живеене. То е било нещо свещено. И най-отгоре на тази ритуална структура те са положили мазилки от горяла къща. Отгоре структура е запечатана с мазилки от горяла къща. Това е духа на човека, духа на семейството. Къщата е била нещо свещено за тях. Тогава трябва да кажа, че това общество, вече хората са имали собствени жилища, семейството е било двоично, баща, майка с децата обитават, имали са собствени инструменти, зърното, което са произвеждали, било тяхно, тъй като в къщите има зърнохранилища, където те са го съхранявали, имали са пещи и всички тези съоръжения, които изграждат едно модерно жилище. Искам само да направя един паралел. В средновековието, примерно ранното, по тези земи откриваме къщи, които са много елементарни. Има 4 кола, копани в земята, едно огнище от камъни, 2-3 керамични съда. Докато това общество в неолита показва едно високо цивилизовано развитие. Не случайно се казва, че това е първата европейска цивилизация. Значи тези хора обитават едни много добре уредени къщи, някои от които са двоетажни, както случай в селищната могила, окръжна болница в Стара Загора. Значи невероятно богат инвентар от съдови. Значи, няма ти се представа колко в тези ритуални структури, какво количество керамика е хвърлено, която е погребана реално. Тя вече не може да се ползва. Това говори за едно високо производство, за една висока култура, за едно разбиране за този кръговрат вечен в природата. Значи с този ритуал, докато като гори огъна, тези пламъци нагоре, това е символа на мъжкото начало. Пепелта е символа за тях на опложащо семи на мъже и на животни, на мъжки животни, които опложат женските, за да дадат плод. Значи те са знаели много неща от живота и от природата. Дори има идея, че тъй като те не са могли да изхранват голямо количество население, тъй като все пак тогава не е имало наполяване, с сравнително примитивни уреди са обработвали земята. Значи те са имали билки, с които са контролирали раждаемостта. Децата са били максимум 3-4 в едно семейство, тъй като при една висока раждаемост това население трябва да се изхранва. Така че това е едно високо развито общество. Искам да кажа на вашите зрители, че тази дата не е измислена от нас. Ние направихме проби, така наречените АММС проби, които се базират на съдържание на колаген в коста, на животинската кост, може и на човешка, в Шотландия. И тези дати са абсолютно точни. Значи те три проби имаме, да, които са от 5950-5970 преди Христа. И този метод до 5 години дава разлика, което е нищо за тази отдалечена епоха. Това е много интересно. До каква точност? До 5 години. До 5 години дава точност. И това показва наистина колко рано е било заселването по тези земи в Тракия. Откъде се съди за тази, както казахте, преди 20 години знаехме, че това са някакви примитивни хора. Сега казвате, че това са едни доста така знаещи и ценящи и разбиращи цялата хора. Това беше идеологическа причина, тъй като в книгите на някои от класиците, на Енгелс, на Маркс, беше казано, че това е едно от такова парадигма. Това е заради еволюцията ли е цялата? Да, за еволюцията. И все още, нали, тогава
науката не беше толкова напредната, така интердисциплинарните изследвания. Това е помощните науки към археологията. Сега вече има много точни методи, които вече може да се направи една реконструкция на палеоекономиката, палеозоологията, палеоботаниката. Изследват се семена, промива се много внимателно целият материал. Вече професор Николов проучи най-големия студобивен център в Провадия, Солунца, което показва, че хората от Тракия тук, в един момент, това става в края на 6 столетие преди Христа, в късния неолит, колонизират тези солници в Провадия и започват да произвеждат сол и наистина те добиват едно голямо богатство. Другата част от тях започват да разработват медните мини кремечи кладнец. Това е едно невероятно технологично постижение. Да се копаят открити рудници, които са на 5-6 метра дълбочина, по 100-120 метра. Тази руда се изнася, тя се стапя в селищата, получават се полуфабрикати и готови изделия. И това нещо се изнася на огромни разстояния. Не знам дали си представят нашите зрители, съвременниците, каква организация е трябвало и какъв Точно това човешки се чудя, да, ресурс. и откъде това познание да Да, направят всичко има това. ли са познания? И сега нещо интересно ще кажа тук. В тази ритуална структура, вкопана в земята, ние намерихме, което е много интересно, едно късче от медна руда. Тогава още медта не е била позната като метал. Те са използвали само камени, костени и кремъчни уръдия на труда, но явно някой е ходил около рудниците в Меч Кладнец или в Крещени, където са тези находища, видял е този зелен камък, азурит, и вече е видял, че това е нещо различно и специфично, нехарактерно, и са го положили в структурата. Те са полагали в тях нещо, което е ценно. Тези рядки неща, които са намирали хората, това са били символи на престижа, който ги е притежавал. И в една друга подобна структура в край село Калитино, там пък открихме два къса от метеорит. Те са ги намерили, видяли са, че това е нещо различно, нещо нехарактерно за тях, което са познавали, и са го положили в тази ритуална структура. Въобще един много, много сложен свят, който, значи, ние първо сега не можем да си го представим, защото не можем да влезем в тяхното мислене, в техния бит, защото това е много далечено във времето. И те са имали други представи за света, за разлика от нас. Да, точно това си мисля. Как стана така, че от преди колко години, 6000 преди Христа, до сега, като че ли ние не сме развили такова мислене, тъкмо обратното. Да, значи ние, тези хора, аз в началото казах, са пазили много природата. Точно това е първата и съществена Да, разлика. разлика. Значи, когато са копаели рудниците в Меч Кладнец, след като изчерпат жилата, всичко това е върнато обратно. Това е един огромен труд, който от наша гледна точка абсолютно е ненужен Да, и няма да го абсолютно. направим. Това се чудя Но през толкова те го връщат. хилядолетия как нещата. Примерно те, по данни на палеозоолозите, значи те не са колели женско животно за храна, преди да даде приплод. Значи това е една много такава сложна система. И вижте То тук, това, говорим за интелигентни хора, така като абсолютно слушам, да. интелигентни хора, но вижте, значи ние не знаем системата как се е разпределяла собствеността на Земята, защото това е, че Да. по археологически път няма как да го намерим. Но чак вече в края на Халкулита, говорим за края на 5-столетие, почват такива вълнения, почват сблъсъци военни. Това вече е свързано с засушаването, което настъпва, Да, и и преразпределянето. преразпределението. Значи част от това население става номадско, то почва да се издържа само с животновътство, така нареченото трансхумана. То се движи, където има пастбища и подходящ климат. И след 1000 години обаче тази памет е запазена. Те отново се връщат на селищните могили, когато климатът се променя и те могат да практикуват това земеделие, което са го практикували. На какъв етап сте в момента от разкритията? Значи ние може би сме проучили повече от половината от тази структура. Надяваме се да продължим още 10 дена да я проучим напълно. След това следват проучване на археологически материали, изчертавани, въобще тази методика, която ние спазваме при нашите проучвания, защото вече след това при анализите и обобщението ние трябва да извлечем максимално
добра информация от това, което ни е дала Земята, тъй като специално преисторическата археология, деструктивна археология, значи ние трябва да изгребем това, което е оставено, за да видим фактите и събитията, които са ставали, да успеем да сглобим картината, която е била преди 8000 години. Това планирани разкопки ли бяха? Не, или... не, значи там се изгражда един шоурум за селско-стопански машини и склад и ние трябва да освободим терена на собствениците, за да могат те да си... Тоест ви трябва да проучите първо, да, както е площа, по закон. Да, да, площа. И сега какво ще стане с... Ами мисля, че там няма да има проблем, тъй като ние ще проучим структурата, ще вземем всички материали и проби, така че те след това вече могат да се строят. Няма ли да остане това като някаква... Няма как да остане, защото това много трудно може да се поддържа такова нещо, защото то е купано в земята, не е както примерно ако е било от камък или изградено от някакви други материали, то е просто вкопано в земята една форма, която няма как, нали, и тя няма да бъде четивна и за самите посетители. Трудно е така да си представят какво е било, защото ние разкриваме пластови по пластови, нали, от 5-6 см и виждаме картината как е ставало натрупването на тези материали, ритуала, който е направен, значи някъде има повече пепел, другаде повече животински кости. Сега ние се добя, че дойде доктор Костов от Тракийския университет, защото на място открихме някаква животинка, може би тя е положена цяла там вътре, да каже той какво е това, какво нещо, е това нещо, дали е в анатомичен порядък или не. Значи ни прайсторията специално работи много плътно с специалисти, такива и като палеозолози, палеоботаници. Да, нормално защото... е. Вие ли взимате решението дали това нещо да остане като паметник или не, да... Не, значи това е в функциите на инспектората на Министерството на културата, главен дирекция инспекторат. Значи след като приключим археологически проучвания, те ще дойдат на място, комисия, която ще каже какво нататък ще какво става. Какво ще става? А да. Тези неща, находки, които сте открили, те ще бъдат... Те остават в музея. Остава в музея? Забор, да. Да, това е правило, което е записано в Закона за културното наследство. Остават на територията на Регионалния исторически музей, в залата, в сградата. Да. Колко ваши колеги работят в момента там? Значи в момента аз съм научен ръководител, колегата Десислава Андреева от Историческия музей Искра е заместник ръководител. Имам и една колега, която е завършила археология преди 2 години, Нели Слава, която също участва в екипа. Иначе имаме около 18 души работници, които всеки ден работят. Макар и сега условията не са много подходящи, но... Но казахте, че до 10 дни трябва да приключите. Да, да, защото времето може би някой начака повече. Да. И трябва да го проучим това нещо. Е. Да. По какъв начин това откритие ще се отрази на световната археологическа наука? Мисля, че това е много, много важно откритие, тъй като тези структури, искам да кажа, до преди 15 години не бяха идентифицирани от археологията. При откриването на такова нещо имаше една традиция от преди 50-60 години, че това са сметни ями. Значи смятали се, че това е, хората си фърляли там ненужните неща. Обаче вече постепенно с откриването на големи такива полета, като за първи път това станах в местността Данабонар край Харманли, след това с колегата Крум Бачваров получихме едно такова голямо като площ струпване на такива ритуални структури край село Сърниво по магистрала Тракия. Значи там над 70-80 такива структури, където имаше и рога от животни, хромелни камъни. Въобще не може да говорим за смет. За смет първо искам да кажа, че тези хора са били много рационални. Те не са фърли храна в никой случай. Дори са вадили костния мозък от животните да го консумират. А второ, една такава сметна яма е със съвсем друга структура. Значи там са хвърлили много, много неща плътно. Да, ясно. Въпросът е, че това по някакъв начин променя вече. Променя представите, защото вече виждаме, че тези хора, освен седища, освен
други съоръжения, които са изграждали, значи те са имали... Това разкрива много важна черта от тяхното виждане за света. И това, че тук е най-рано за сега открито в България, вече показва, че тези процеси започват още с самото земеделие по тези земи, по Тракия. А това е една много богата област и наистина и сега виждаме, че Тракия като географска област, тя тогава не се е казвала Тракия, нали, просперира благодарение на тези дадености, които има. А сравнение с неолитните жилища, каква е? Значи те са различни като характер съоръжения. Значи неолитните жилища са наистина уникално нещо, което няма такова открито досега, тъй като там при горението на къщата двоетажната, стените са паднали и са затрупали всичко, което е имало като инвентар в къщата. И ние сега можем да направим една пълна реконструкция на тяхния бит, много точен, с размери, с всичко, дърдохранилища, лежанка и така нататък. Ние там, където е площадката, където спират автомобилите западно от тази къща, разкрихме още една така, макар и на много малки размери. И там има идея по-нататък да се продължат проучванията. Тя също се изпонира, но долу и да се вижда как стоят тези къщи в вертикала на населищните могили, как е станало тяхното натрупване. Така че са различни неща като характеристика. Също така като възраст? Като възраст. Къщата е малко по-късна от това, което сега проучваме. Значи това е още по-ранен. Още по-ранен. Но искам да кажа, че при проучването на тази площадка ни открихме още по-ранна ритуална яма. Значи тя е синхронна с тази, която сега проучваме. Там беше интересно, че имаше, тя беше с кръгла форма, имаше един голям рог от елен, а че елена е символа на мъжката сила и мъжкото начало, т.е. свещено животно. Имаше парчета от зърнохранилищи, керамични модели на житни зърна и един капак, върху който с бяла боя е нарисуван свастик. Това е слънчевия символ, който символизира и кръговрака, природата, значи зали е изиграл на слънцето. А обратната сала свастиката символизира смъртта и залеза. Така че Германия не са открили този символ. Хитлер не е негов патент. Той е много рано. Той го използва. Той общо взето го профанизира до степен, която да го свързваме единствено с него. Да. Добре, благодаря ви за това участие. Благодаря и аз. И ви желая успех до края на приключването. Може да намерите и още нещо. Може, разбира се. Така приключваме с тази част. Рекламите, след което очакваме директорът на Второ основно училище Милена Желязкова.